Откакто е въведена в експлоатация през 2007 година, не е извършван ремонт на релсовия път, а все пак сигурността на децата, предимно деца и възрастните, които возиме, от първостепенно значение за община Пловдив. Затова в тази годишния бюджет бяха заложени средства в размер на 60 000 лева за ремонт на релсовия път. Имаме сключен договор с Държавното предприятие Транспортно строителство и възстановяване, които в рамките на един месец е договор, но те ще положат усилия до 15 септември да се случат нещата и ремонтът да приключи, за да може да се възобнови действието на детската железница. Ще бъде извършен ремонт на релсов път, подмяна на траверси, подбиване на баластра и детската железница е 21 април 1979 и на 23 септември същата година 79 е открита. Разстоянието между релсите е 600 мм. Това са релси от линията Зети, Рилски и Аманастир Кочериново. Даже на някои от тях се вижда датата на производство 1923 година. Това е една атракция, която е така любима на малките децата, и като все по-рядко имат възможност да се возят на влак. Виждам, че го правят с интерес и с широка усмивка на лицето слизат от композицията, която представлява локомотив с 3 вагона, около 50 места. Билетчето е на символичната цена от 1 лев. Казахте, че ще гледате да я пуснете за 15 септември. Ще бъде ли тогава безплатен входа за деца? Не, входа за деца е безплатен около 1 юни, 1, 2, 3 юни, в зависимост кога са там, петък, събота, неделя. Стандартно железницата работи от сряда до неделя, понеделник и вторник почива, но когато имаме заявки от групи, се е случвало много често и в понеделник и вторник извънредно да работи. Още повече, че тази година беше подменена и тяговата батерия, тя е електрическа. Като е нова батерията, в първите няколко години има възможност да се правят и извънредни курсове. А батерията се зарежда през нощта, когато композицията се паркира в тунела. Колко курса изкарва с едно зареждане на батерията? Стандартно 6, но може и до 7-8, зависи от колко пасажери се возят. Известно ли ви е средно на ден по колко деца се качват? За миналата година малко над 30 000, тъй като малко над 30 000 лева са приходите, билетчето е 1 лев, над 30 000 деца е привозила детската железница.